началото на двубой. Всеки момент реферът Калин Людмилов ще даде неговото начало, старта на този матч. Два двубоя се играха вчера. Локо Пловдив и Пирин направиха равенство 2-2, а пък ЦСКА победи Миньор с 2-0. Тъй, че това е третият матч от кръга. По същото време започват още няколко двубоя, които обаче не са залегнали в телевизионната програма на BTV Action. Първа топка за домакините, които са в познатия ви традиционен зелено-бял спортен екип, като фанелки и черни гащета. Гостите от Монтана също са в традиционните си синьо-бели спортни екипи и през първото полувреме ще нападат надясно на вашите екрани. Днес над Варна валя дъжд. Надяваме се обаче теренът на стадион Тича да издържи до края на този двубой. Все пак тази пролет го виждаме в доста по-добро състояние от това, в което бяхме свикнали да го виждаме в други полусезони. Действие в центъра на терена. Капитанът на гостите Даниел Гаджев се срина на земята, но нямаше нарушение според Калин Людмилов. Играта продължава. Петков търси напред Георги Илиев. Росен Колев към своя колега в центъра на отбраната за Черноморе Танко Дяков. Той търси Георги Илиев. Божилов не успява в този си пас. Доста дълга пусна топката централният нападател на Черноморе. Виждам обаче, че в тези първи минути на двубоя Георги Илиев и Георги Божилов играят един от друг на върха на атаката. С двама нападатели започва старши треньорът на домакините Стефан Генов. В дясно играе Даниил Ратников, а в ляво Дончо Атанасов. Т.е. доста офанзивна схема. Очевидно още в началото на този матч Стефан Генов е решил да атакува вратата на Монтана. Димитър Петков и Станислав Стоянов са поставени като опорни полузащитници пред централните бранители Танко Дяков и Росен Колев. Росен Колев отново заменя в състава на Черноморе контузения Александър Александров. По същата причина играе Марко Тиаго, който сега е с топката в крака. Бразилецът успява да центрира. Там обаче няма негов съотборник, точно където попадна топката, и тя бе избита от Антон Личков. Марко Тиаго заменя днес контузения Адемар. Продължава атаката на Черноморе. Сашо Александров към Георги Илиев. Той обаче пусна много висока тази топка. Копна я. Естествено, тя достигна много бавно до Александър Александров. Все пак варненци продължават да държат контрол над играта. Петков назад към Танко Дяков. Ето го Тиаго. Трудно спря топката, все пак я запази в очертанията на терена. Там много мощно напира Венцислав Христов. Все пак Танко Дяков се справи с тази ситуация. Споменах ви, Адемар контузен, невъзстановен, и това наложи Тиаго днес да вземе неговото място в ляво на отбраната на Черноморе, а в дясно, както обикновено, играе Сашо Александров. Доста спекулации в последните дни около бъдещето на Адемар. Някои от медиите в България твърдят, че той вече е подписал договор с ЦСКА и след края на това първенство ще премине на българска армия след юни. Все още обаче няма официално потвърждение за бъдещето на 30-годишният бразилец. Сега обаче нека да видим неговия съотборник Тиаго, който успява да центрира, и отново първи до топката достигнаха защитниците в синьо-бяло. Възможно за скоростна контратака. Топката отново е пратена към Венцис Христов. Там обаче Росен Колев се намесва. Петков.
Друга новина в състава на Стефан Генов е оставянето на Самуел Камазола на резервната скамейка. Причината е една. Той има натрупани 4 жълти картона и тренерският щаб на Черноморе се стреми да го съхрани, да го предпази от получаването на пети. Нека да видим обаче тази атака на варненци. Георги Илиев. Тя спря до тук и сега с топката е Даниел Гаджев. Отново кълбото е изсипано към Венцислав Христов. От началото на двубоя повечето от опитите за атаки на Монтана се развиват през центъра. И така Самуел Камазоло е на резервната скамейка, за да бъде предпазен от получаването на евентуален пети картон, който ще го извади от състава за един матч. Следващия двубой е изключително важен на Черноморе. Гостуването в София на Локомотив. На практика, може би, този двубой ще се яви и като един финал, директен сблъсък на два от съставите, които са с най-големи шансове да играят в Лига Европа през следващата година като четвърти отбор. Отново поставяме условието, че всичко това зависи от финала за Купата на България и по-точно от условието ЦСКА да спечели този финал. В противен случай Славия ще играе като победител в турнира за Купата на България, а пък ЦСКА ще вземе квотата от третото си място, тъй като общо взето нещата там са ясни. Говоря за първите три отбора в българския футбол. Трябва някакво чудо да стане, за да се промени това статукво. И така, 4 отбора продължават да играят в българското първенство в лют спор за това заветно четвърто място. Нищо интересно в последните минутка-две на терена. Черноморе изнесъл играта много близо до наказателното поле на Монтана, но последния пас куца. Липсва точност именно в това подаване пред вратата на Христо Иванов. Няма нарушение тук и играта ще бъде подновена с удар от вратата. Пред вратаря Христо Иванов, за Монтана днес играят централните защитници Никола Домакинов. Споменах ви, той дълго време се подвизаваше на стадион Тича, но общо взето бе повече резерва на Танко Дяков и Александър Александров. Може би това бе причината той да премине в състава на Монтана. Ето го сега, титуляр. Дончо Атанасов напада отляво. Срещу него Муса Гай успя сенегалецът да блокира центрирането на осмицата на Черноморе и ще има ъглов удар. Дежурен изпълнител на подобни ситуации в състава на Черноморе Георги Илиев. Какво ще измисли сега капитанът? Поне 10 футболисти са във вратарското поле. Топката е насочена там. Намесва се Христо Иванов и внася спокойствие в своето наказателно поле. И сега отново с дълъг пас напред търси Венцислав Христов. Доста трудно е на Венци Христов. Между двамата централни бранители на Черноморе. Отново центриране на Тиаго Гаджев. Пас към Венци Христов. Росен Колев е по-бърз. Тъчът ще бъде за Черноморе. На вашите екрани Венци Христов. Единствен забоден напред дълбоко в половината на Черноморе. Доста по-плахи са двамата флангови футболисти Атанас Чепилов и Владимир Мичев, които са прибрани в своята половина и рядко подпомагат действията на Венци Христов. Може би това е причината няколкото атаки до сега на Монтана да преминават именно през центъра. За сметка на това много активни флангови действия забелязваме от началото на този двубой за Черноморе. И Дончо Атанасов и намиращия се зад него Марко Фаустино Тиаго. Отляво, както Данил Ратников и особено Сашо Александров в дясно,
са футболисти, които непрекъснато тормозят своите съперници. Бих казал, че това е една от основните разлики в играта на Черно море от началото на пролетния дял от шампионата. Под ръководството на Стефан Генов този отбор изглежда много по-отпушен, много по-опасен. И мина това двойно подаване, все пак топката остава притежание на Монтана и хубав удар право в ръцете на Илко Пиргов. Той бе нанесен от Владимир Мичев. Дончо Атанасов хвърли се там на шпагат и е направил нарушение. Фаул в атака срещу Никола Домакинов. Ето го на вашите екрани. Домакинов, когото споменахме преди малко, роден преди 30 години в Пловдив. Започна своята кариера в Ботев. След това премина през Асеновец и споменах Черно море. Ето го Стефан Генов. Основният двигател на промените в Черно море. Личността, с която именно се свързва тази разлика в играта на варненци. Спомняте си какво ужасно начало на шампионата преживяха феновете на този отбор. Между другото, част от това фиаско през есента бе и загубата от Монтана с 4-0. Действително това прозвуча като шок за феновете на един от отборите, които най-трудно допускат голове в шампионата. През есента при гостуването в Монтана Черно море извади 4 пъти топката от своята мрежа. 2 кръга по-късно същото се случи и в Каварна. Това бе истинска сензация в българския футбол. Пас към Дончо Атанасов. Той падна там на тревата, но не последва сигнал. Нямаше и оспорване на действията на Никола Домакинов. Доста работа за Никола Домакинов и неговия колега в защитата на Монтана Тихомир Трифонов. Пенци Христов сега се пребори за тази топка. Димитър Илиев към Чепилов. Много остро влизане на Марко Тиаго. Видяхте ситуацията от преди малко. Черно море в момента взема 6-то място в класирането с 42 точки. Монтана е 11-та позиция с 27. Играта ще бъде подновена с спорна топка. Димитър Илиев напуска очертанията на терена. Халфът на Монтана ще получи медицинска помощ заради това, което се случи преди малко. Видяхте как остро и Димитър Илиев и Марко Тиаго влязаха един срещу друг с бутоните. Слава Богу, че нямаше някаква по-тежка контузия, особено на този наводнен терен. Всичко е наред и Митко Илиев вече е на терена. Сашо Александров. Стана дума преди малко за тази тежка загуба от Монтана на Черно море през есента. На практика спомням си, че точно тя доведе и до смяната на треньора. След този двубой Велизар Попов отстъпи мястото си на Стефан Генов, който до този момент беше негов асистент. И от тогава Стефан Генов вече 17 поредни мача води Черно море. Започна малко колебливо, но през пролета неговият отбор е в подем. От 17 мача Стефан Генов има 10 победи, 3 равенства и едва 4 загуби, като забележете от кой са загубите. От Левски, от Литекс, от ЦСКА за купата и от Калякра. Въпросният двубой, който дойде може би 10 дни след като Стефан Генов пое отбора. Така че действително една впечатляваща серия за Черно море под ръководството на Стефан Генов. Димитър Илиев не успява да контролира добре топката.
Сега Петков за Черноморе. Назад към Дяков. Той комбинира с Дончо Атанасов. Хитро осмицата на Черноморе пропусна назад топката, но тя не стигна до негов съотборник. Отново Петков. Георги Илиев. Той бърка в паса. Спорно подаване. Все пак топката остава от Черноморе. Божилов. Шутът му далеч по земя среща крак на съперник. И отново Дончо Атанасов. Виждате, Тиаго отново излиза напред. Тук се подхлъзна. И просто изрита топката в Муса Гай. Доста висок е Муса Гай. Нещо нетипично за крайен външен защитник. Споменах ви дебют с синьо-белия екип за Монтана. Като титуляр прави днес Муса Гай. Той е на 22 години, роден е в Сенегал и е брат на Ибрахима Гай. За първи път игра за Монтана преди 2 кръга, когато влезе като резерва в матча в Бургас с Черноморец. Тогава Монтана успя да победи с 1-0, да спечели важни 3 точки, които поуспокоиха нещата в този отбор и го отдалечиха от зоната на изпадащите. Всичко това стана преди седмица. Божилов, пасът е към Сашо Александров. Трифонов прати топката отново далеч, напред към Венци Христов. Гачев към Илиев. На терена остана да лежи капитанът на Монтана. Това предизвиква недоволство по трибуните. Ето го Даниел Гаджев. Пристигна в Монтана от Беласица. Последно време неизменен титуляр и с капитанската лента за тимът на Атанас Джамбазки. Атанас Джамбазки няма добър спомен от този стадион. Може би преди 2 години тук се състоя един двубой между Черноморе и Спартак Варна. Тогава Джамбазки водеше Спартак Варна. Току-що бе поел този отбор. Още не бе влязъл, както се казва, в съблекалнята, когато се наложи да води Спартак Варна в това морско дерби. И загуби тежко, ако не се лъжа, с 5-0. Много за кратко бе начало на Спартак Варна Атанас Джамбазки. Иначе, откакто пое Монтана, много стабилни изяви на неговия отбор. Очевидно добре работи Джамбазки, макар и без много известни футболисти, без шумни трансфери. Георги Илиев към Божилов. Пасът бе за Тиаго. Имаше обаче засада, вдигнат флаг над тъчрефера Николай Кънчев. Виждате ситуацията. Бразилецът с метър зад отбраната на Монтана. Отново и днес забелязваме, че Георги Божилов игра изтеглен малко по-назад, не като типичен централен нападател, по-скоро в ролята на разпределител. А днес капитанът Георги Илиев е в тази роля на централен нападател, изтеглен между двамата високи защитници в центъра на отбраната на Монтана, Никола Домакинов и Тихомир Трифонов. Една от най-високите защитни двойки в българската футболна група. С другото, на няколко пъти от началото на пролетния дел от шампионата Стефан Генов поставят подобна задача за Георги Божилов. Доскоро известен като типичен централен нападател. Но ето, че и това му се отдава да играе като скрит, като втори нападател. Ратников. Петков напред към Сашо Александров. Непрекъснато си разменят местата фланговите футболисти на Черноморе. В случая отдясно Сашо Александров бе много по-напред от Ратников. Преди малко видяхте същото упражнение от ляво, когато Тиаго
бе пред Дончо Атанасов, който пък остана, за да покрива зоната му. Сблъскаха се тук Росен Колев и Сашо Александров. Все пак десният бек с топката и той бърка. Станислав Стоянов се пребори за тази топка с глава. След това тя напуска терена. Тъчът е за Черно море. Тиаго много силно хвърли топката почти до вратарското поле. Там Муса Гай я изби, след това шут на Дончо Атанасов. Добър беше този изстрел, но неточен. Много не се церемони осмицата на Черно море. Видяхте как моментално реши да опита своя изстрел. Петков към Тиаго. Срещу него Чепилов. Тя го комбинира с Дончо Атанасов. Той към Станислав Стоянов. Георги Илиев се върна по-назад. Пасът е за Ратников. И моментално търси Божилов. Много дълга е тази топка. Няма как Божилов да я достигне. Ето го на вашите екрани. Георги Божилов, юноша на ЦСК. Премина през Нефтохимик. Игра за Черноморец. Известно време бе под наем в Локо Пловдив. Но и там не се утвърди. Не му бъде даден и шанс за това. Бих казал, че за първи път Георги Божилов показва истинските си способности точно тук на Тича в Черно море. От края на есения ден на шампионата непрекъснато е титуляр с основна роля за активизирането на